Световният бизнес елити и държавните ръководители от десетки страни се събират от вчера в швейцарския курорт ДАВОС за Световния економически форум. Някои от ключовите теми са изкуственият интелект, дезинформацията, опустошителните войни в Газа и Украина, дълговата криза и климатичните проблеми. Да видим при какви очаквания за глобалната економика започва форумът. Данните намираме в ежегодното издание Изследване, прощавайте, което се провежда между 60 от водещите специалисти. На вечерято на форума беше оповестено проучване на водещи световни економисти. В него те дават своите прогнози за растеж и инфлация, както и за ефекта на глобалните събития в областта на политиката, индустрията и изкуствения интелект върху економиката на планетата. 56% от анкетираните специалисти смятат, че световната економика ще отслабне през следващата година. Най-бурната економическа активност се очаква от Южна и Източна Азия. Китай обаче е изключение, тъй като се очаква предимно умерен ръст. Прогнозата за Съединените щати, Близкия изток и Северна Африка е за умерен или по-силен растеж през тази година. За Европа 77% от економистите очакват слаб или дори много слаб ръст. Друга основна тема на проучването е бързи напредък в областта на изкуствения интелект. 94% очакват в следващите 5 години с изкуствения интелект значително да се повиши производителността в богатите економики. В същото време 53% смятат, че това ще се случи и в страните с ниски доходи. Ето какво каза по темата и ръководителят на Международния валутен фонд Кристина Георгиева в своя блог. Намираме се на прага на технологична революция, която може да даде тласък на производителността, да стимулира глобалния растеж и да повиши доходите в целия свят. Въпреки това тя може да замести работни места и да задълбочи неравенството. Според нов анализ на Международния валутен фонд, почти 40% от световната заетост е изложена на въздействието на изкуствения интелект. В развитите економики около 60% от работните места могат да бъдат засегнати от изкуствения интелект. Приблизително половината от изложените на риск работни места могат да се възползват от интеграцията на изкуствения интелект, като повишат производителността. За другата половина приложенията му могат да изпълнят. Ключови задачи, които по-настоящем се изпълняват от хора, което може да намали търсенето на работна ръка и да доведе до по-низки заплати, както и намаляването на найемането на служители. В крайните случаи някои от тези работни места могат да изчезнат. Георгиева написа още в блокпоста си, че за да подпомогне държавите да изготвят правилните политики, Международният валутен фонд е разработил индекс за готовност за изкуствен интелект. Той измерва готовността в определени области, като цифровата инфраструктура, човешки капитал и политики на пазара на труда, иновации и економическа интеграция, както и регулиране и етика. С помощта на индекса служителите на Международния валутен фонд оцениха готовността на 125 държави. Резултатите разкриват, че по-богатите економики, включително и някои нововъзникващи пазарни економики са склонни да бъдат по-добре подготвени за внедряването на изкуствени интелект, отколкото страните са с ниски доходи, въпреки че между отделните държави има значителни различия. Сингапур, Съединените щати и Дания получиха най-високите резултати в индекса възоснова на добрите си резултати във всички четири категории.